Take a look around. Втори дубъл. Това е пети дубъл. Не е пети, втори е заради него. Да, ще те е в камера, бачка. When you gonna run, when you're staring at the cable, you know you're gonna run. This kid's like in the set, it's like Russian. Take a look around, трети дубъл. Първия го загубихме, значи то се пада втори, обаче по принцип е трети. Нищо, че първия сме го загубили. Няма проблем. Това не се не представи. Тихо е. Remember that! Дубъл номер 4. Дубъл номер 4. И всъщност 3, защото един липс. Няма да ме мукнеш. Снимам. Ми... Само нека побърква и тая цръчка. Включен ли микрофона, момче? Take a look around. Четвърти дубъл. Пети дубъл. Режисьора каза пети дубъл. И е прав. Снимаме. Да, объркахме текста. Давай Объркахме въпра. да включвам. Просто така да кажем да не си. Ето къде да си. Това спрехме ли го, бе? Снимаме шести дубъл. Пети. Или там, басо. Седми. Добре, 67 дубъл. Giocatore di calcio,